И така, как да направим нашите готини персонализирани магнити от местата, на които сме били. Отваряме нашия сайт aestheticprint.com, отваряме рекламен печат. Не знам защо сме ги сложили магнитите тук, най-вероятно ще ги преместим и избираме персонализирани магнити. Тук има допълнителна информация, която можете да прочетете и след това натискаме бутона Продължи. Отваря се менюто с 9 празни листа, в които ние ще направим нашите магнити. Избираме снимки. Аз вече съм в моя профил и снимките ми са качени. Затова препоръчваме да си направите регистрация и да качите вашите снимки. Избираме един файл. Ето първия магнит. Отиваме на втория магнит. Избираме още един хоризонтален файл. В случая можем да го завъртим, ако искаме да направим вертикални снимки. Но ето и интересната част, как да направим точната персонализация на мястото, откъдето сме били. Отиваме на текст. В случая това, което ще ви покажа с "Аз обичам Берлин" с символа, е малко по-сложно, но повярвайте ми, заслужава си усилията. Избирам заглавие и тук въвеждам текст. В случая започвам с буквата И. След малко ще обясня защо. Така буквичката мога да я местя където искам. Избирам си шрифт, който ми харесва. Има много възможности, особено за латиница. Мисля, че този би бил готин. Мога да сменя и цвета, но след малко ще продължим. Копирам този текст, за да имам същите настройки. Ето го. И тук пиша вече друг текст. Може би Берлин. Берлин. Така, и сега мога да го преместя. Виждате, той автоматично се подравнява. Нашата платформа работи като един малък Photoshop. Надявам се това да не е много объркащо. За всеки случай проверявам дали двата шрифта са с еднакви размери. 20-20. Мога да сменя и цветовете, но в случая това не е толкова значение. Отивам на стикери и търсим сърце. Избирам си сърце, което ми харесва. Ето да кажем това. И го намествам между буквичките, като мога да го намаля малко размера. Преместих и ето нашия надпис е готов. За по-лесно с мишката, ето, предупреждаване да запишем нашия дизайн. Записваме го. Аз обичам Берлин. Запиши. Така. С мишката хващам и трите и натискам бутончето групирай. По този начин вече това нещо става едно цяло и мога да го местя където искам. Мога да го увеличавам, мога да го намалявам и в други възможности. В случая на тази снимка ми харесва да е добре. Натискам бутона копирай отново, за да мога да го сложа на всички други снимки. Отивам тук, кликам паст и вече тук мога да го увелича, мога да го поставя на място, където ми харесва. Естествено мога да сменя и цвета, най-вероятно с бял. И така на всяка снимка от нашите магнити, ето тук бутончето паст, на всяка снимка с нашите магнити мога да си добавя на абсолютно персонализирана информация. Тук мисля, че белия фон също ще бъде по-добре.
И така правим нашите 9 магнита и след това натискаме бутона поръчай. Поръчай днес и ще ги получиш утре.